Миличка, ти замисляла ли си се защо халките стоят на безименните пръсти? Не. Просто така? Не е просто така. Дай си ръката. Палците Да. са родителите. Показалците, братята и сестрите. Средните сме ние самите. Безименните са партньорите. И котренцата са децата ни. Свий сега средните. Дай ги така. Да. Дай сега да пробваме да отделим палците. Могат. Това е защото родителите не са винаги до нас през целия ни живот. И рано или късно, за жалост, трябва да се разделим с тях. Показалците могат. Да, става. Това са братята и сестрите ни, които си имат свои семейства. Свой живот. Различен от нашия. Котретата. Дечицата. Това са нашите деца. И те рано или късно порастват и отлитат от семейното огнище. Обаче, я пробвай да отделиш безимените. Айде сега те видя. Ужас. Не става, нали? Не. Това, миличка, е защото мъжът и жената са създадени да бъдат един до друг. Цял живот. Заедно. Докато смъртта ги раздели.